на Себър отбеляза 172 години от раждането на Ботев. На 6 януари, на датата от неговото рождение, Несебър отдаде почит на най-ярката и харизматична личност в нашата история – Христо Ботев. Гениален поет, блестящ журналист и вдъхновен революционер, Ботев отдавна се е превърнал в един от най-светлите ни национални символи. За саможертвата, идеалите, делата и думите на Ботев, за вярата и надеждите, за недочаканата свобода. Слово произнесе Златин Чулшев, началник на отдел Несебър Световно наследство. Наистина на този ден се ражда Месия, българския Месия, Месията на словесната и на революционната гениалност. Месията преборил смъртта с делото, с живота си и с тези думи, които знае всеки българин. Жив е той. Жив е, защото тос, който падне за свобода, той не умира. И ако има някаква невидима армия на хората, загинали за свобода по цял свят, които са братя, братя по кръв пролята за свобода, то невидимо, но извезено със златни букви е техното дивизче, написано от нашия гениален поет. Тос, който падне бой за свобода, той не умира. В чест на 172-та годишнина от рождението на Ботев, пред паметника му в градинката на средно училище Любен Каравелов, фанфарни мелодии изпълни Денис Гонсалвеш. Венци и цветя в знак на почет и преклонение бяха поднесени от името на Община Несебър, Общински съвет, Македонското братство Тодор Александров, Народно читалище Яна Лъскова 1905 и граждани.